Здравейте, гледате Лице в лице. Към финала на предизборната кампания сме и страстите се нажижиха. Първи мой гост днес е Тошко Йорданов, заместник-председател на Има такъв народ. Здравейте! Добре дошли. Първият въпрос е свързан с прословутото броене на разписките от машинния вод. Питахте ли вашите представители в ЦИК защо гласуваха за това да се броят разписките от секционните избирателни комисии, въпреки че вие в парламента гласувахте срещу това? Ние не сме гласували срещу това в парламента. В парламента гласувахме нов изборен кодекс, който в момента включително с това решение на ЦИК, което падна в съда, си остава същия. Пак водещ хартияния, т.е. машинния протокол. Разписките но ги има. Нямаше да бъде. Нямаше да бъде, ако решението на ЦИК остане. Да. Не беше отменено. Искам само да уточня нещо. Тия разписки са така наречените контролни разписки. Те са за контрол. За сравняване на бройката гласове на съответните партии, дали на разписките бройката излиза като бройка от машинния протокол, защото това е варианта да се разбере дали няма зловредна намеса. В крайна сметка това нямаше да повлияе на изборите. Това е просто контролен механизъм. В момента, ако сте видяли днешното решение на съда, там има един пасаж, който се казва, че ЦИК са си в правото да направят представителна извадка, каквато преценят, но контролните разписки за засичане. Тоест сега, за да изпаднат всякакви съмнения според мен, би било редно ЦИК да вземат някакво соломонско решение, да определят една група, някакъв процент, 10, 15, 20, 30, 40, колкото преценят секции, които на случайен принцип да бъдат избрани и да се сравнят контролните разписки с резултата от машините и по този начин ще отпаднат всякакви съмнения за каквото и да било. Това е единствено контролен механизъм. Нищо друго. Това е като, например, когато вие си плащате с дебетна карта нещо, получавате известие, може да си влезете в акаунта на банката и да видите всяка една транзакция. Нали, ако банката откаже да ви даде информация, какви транзакции сте правили за месеца от вас, вероятно ще възникнат съмнения, че част от парите ви може да са изчезнали. Това е контролен механизъм, нищо повече. Да, обаче има друго нещо. Вие казвате, не сме гласували срещу това. Според изборния кодекс, който гласувахте, водещ е машинния. И всяка комисия, ако много иска, можеше да си брои на собствена глава. Въпросът е, че сега се удължаваше и задължаваха решението на ЦИК, задължаваше всяка комисия да брои разписките, които са ето толкова мънички и щяха да забавят. Не, те не са толкова мънички, щяха да забавят процеса безспорно. От друга страна, щяха да изчезнат всяка съмнение дали има манипулации по софтуера. И пак водещ щеш да е машинния протокол. Това искам да кажа. Независимо какво щеш да излезе, водещ е машинния протокол, а иначе нашите колеги в ЦИК са си взели това решение. Ние не сме им казвали какво да правят. Аз това ви попитах. Да. Вие говорихте ли с тях? Не сме. Те са, вижте, те, ако следите, те гласуваха първо за 100% сравняване. Снощи имало заседание още преди съда, който днес се изказа. Там пък са обсъждали дали в чужбина да има 100% сравняване и те са гласували против. Тоест, нашите хора си гласуват по съвест, каквото усещат. Ние не им даваме някакви партийни повели. А значи ли това, че вие се съмнявате в редовността на машините и в протокола на машините? Не, вижте, това е... За машините знаете, че много неща се изприказваха. Едно време ГЕРБ го приказваха. И сега го приказваха? И сега го приказваха. Единственият вариант, за да отпаднат всеки такива твърдения, неподготвени, единственият вариант е да се направи контролно сравняване. Контролното сравняване е нареждат се на купчинки разписките за тая партия. Толкова гласа, да речем 50, за другата 60, за другата 20. И тогава сравнява с хартиения протокол. Ако на партия има 50 разписки с глас за нея, а в хартията има 40, и тези 10, които се губят, се окажат в партия Y, която по машина има 40, т.е. 50, а пък по хартийки 40, значи там е пипан софтуер на съответната машина. Това е контролен механизъм. И е хубаво да се направи нещо такова в някакъв по-голям процент. Според мен, говоря като себе си. Аз също разсъждавам няколко дни в тази тема. За да се избегнат всякакви приказки. Някой пипа софтуера, не пипа софтуера и така нататък. Ама ще дойдат другите приказки. При условие, че една бюлетина, старата хартиената, тогава да си бяхме на... голяма я виждате вие от тук. Тези разписки са толкова. Един може да я смачка, друг може докато я разглежда да и драсне. И пак може да се драсне, или да я смачка дори. Не, може да я смачка, тогава няма да излезе бройката. Тогава пак е водещ, ама това го има и сега. Ма ще кажат, на машините излезе едно, на разписките излезе друго, значи машините са компрометирани. Ако разписките се разминават като бройка, нали, човек ако разсъждава логично, това означава, че някой е махнал разписка, защото избирателят така или иначе взима разписка и я пуска. Тоест, тук на места е на някой от комисията. Това заради което вие направихте машинното гласуване. Но това не е водещо в закона.
Аз говоря за друго. За бройката гласове, които дали излизат от разписките, като бройка гласове за една партия, дали е също на хартиени протокол. За това са тия контролни разписки и за това се правят тези сравнения. Mm-hmm. И няма нищо лошо в това, ако човек е сигурен, че няма бъркане в софтуера, няма никакъв проблем това да се направи, да се засекат. Сега е компетенцията на ЦИК наистина да се избере процент за представителна извадка. Единствената ми молба като гражданин към тях е да го направят с случайно избрани секции, а не както беше на миналите избори, всяка седма. Защото когато знаеш коя ще бъде проверявана, ако имаш възможностите, желанието и злоумисълта да го направиш, можеш да го направиш на петата, шестата или... Или на първата. Или на първата. Или на първата. Тоест, да. Хубаво би било да сме спокойни всички ние като избиратели, да направят една достатъчно широка представителна извадка с секциите в чужбина и в България и да я направят на случайен принцип. Тогава, след това, никой от ГЕРБ няма мога да се позволи да каже, че софтуер е манипулиран, защото няма да е. Ако обаче някъде излезат разлики, тогава съответната машина може да бъде проверена и ако има бъркане вътре, има електронни следи и някой, който го е направил, ще ходи в затвора, защото това е престъпление. И в този контрол няма нищо, нищо лошо. Даже не разбирам, а като себе си говоря, не разбирам този писък да не се прави. Окей, 100% падна, няма проблем. Но както и съда казва, в компетенцията на ЦИК е да си избере процент, на който да го направи. И се надявам ЦИК да го направят. И аз се надявам, особено там, където с по-малък брой членове на комисия, където могат да се сговарят точно така, нещо, или да за машините да в чужбина, защото не знам дали знаете, машините в чужбина заминах с дипломатическа поща. Ако нещо е пипано там, то ще излезе при едно такова сравнение. Така че ЦИК са си, според мен, морално задължение към българските граждани да направят някаква достатъчно голяма извадка, пак ще се повторя за енти път, за да може всички ние да сме спокойни, че изборите са честни. Определено с машини са по-честни, защото с хартиите правят невалидна бюлетината. И тогава вече кой как гласувал няма никакво значение. Но една така превантивна мярка, която всички знаят, едва ли някой ще е толкова луд да си сложи главата на дръвника и да е пипа в машините, ако знае, че ще има случайни проверки в достатъчно голям процент. Да. И вие сте прав, най-добре никой да не знае къде ще бъде проверка. Ими да, защото напълно иначе... Напълно сте прав, защото иначе да. Ще стане като с другите проверки. Да, така е. Идваме ви от НАП на гости след 3 дена. Добре. След 3 дена, да, купувайте уискито. Така, сега кажете, вашата оценка на Има такъв народ за управлението на здравната криза, на икономическата криза, на изобщо на кризите, поскъпване, инфлация, повишаване на цени, страхове на хората. Аз не мога да отговоря от името на партия, че говоря като... Не сте ли го обсъждали? Ми, вижте, нашите експерти, вече ние не се бъркаме. Като граждани, и добре, част от експертите не са се изказвали мнение. Да речем, енергийната криза, определено служебното правителство можеше да действа по-добре. Можеше да действа още преди месец и половина. Не знам тази колебливост и нежелание. Те се оправдават с това, че няма парламент. Истината е, че всичките правомощия, които има изпълнителната власт, те разполагат с тях. И АЕЦ Козлодуй е държавно, и БЕХ е държавно, и Министерството на енергетика си е на държавата и си действа, и КЕВР си е държавно. Има мерки, които те в извънредна ситуация закона им позволява. Ние им трябва промяна на закона. Можеха да овладеят. Това е, казвам, мнение на нашите енергийни експерти. С господин Хиновски, ако говорите, мога ви каже точно кога, говорил къде, какво. Да, говорил сте, знаете. Ние им трябва парламент за това. Сега вкараха страната в ситуация, в която следващия кабинет, дай Боже да има такъв, той трябва да прави тия мерки, но ако човек направи график, такъв таймлайн, кога може да се случи това, следващия кабинет е някъде през декември. В най-добрия случай. До тогава държавата остане на абсолютен автопилот и на спекулативни цени на ток. Което е безобразие, защото от една страна ще се увеличава с инфлацията, работодателите почват да издишат, ще има затваряне на бизнеса, а то има вече на малки бизнеси затваряне, това са повече безработни. Отделно ЕРП-тата трупат чудовищни загуби, защото една наредба на ГЕРБ, които се правят на луди, дето викат по времето на Бойко беше ефтин тока, заради наредба на ГЕРБ те са длъжни да купуват на свободния пазар, не могат да вземат от производител. И ЕРП-тата са тия, на които ние плащаме. И сега вашето ЕРП, дали е EVN там, какви бяха останалите... И ЧЕС. И ЧЕС или така нататък, трупат милиони загуба, които нали се сещате, кой ще ги плати след нова година, когато в КЕВР отидат тия неща. А това нещо може да не се случи, ако им се позволи да купуват от ефтиния ток, защото ток на 55 лева от АЕЦ Козлодуй сравнен с 450. Здравният сертификат, управлението на здравната криза, препълнените болници... Тук ще, явно аз ще говоря от името на нашите експерти, каквото съм чул от тях. Здравната криза, много експерти, включително нашите, твърдяха, че трябваше да се подходи по друг начин, т.е. да има по една инфекциозна болница в град.
болница, която да поема COVID болните. А не както в момента са разхвърлени в много болници, с по-малко легла, с малко специалисти. И знаете, че в една болница, като има COVID отделение, то общо взето блокира дейността на други дейности. Нали, никой не може да ме убеди мен като граждан, че в Пирогов трябва да има COVID отделение. Спешната помощ на 2-милионен град. Там се блокират дейности. Мисля, че там може да се подходи по-добре. А зеления сертификат, една, може би, практична идея, реализирана по доста нескопосен начин, според мен, казвам. Защото знаете, че подобна мярка... Първо, зеления сертификат беше измислен за пътуване между държавите, не за достъп до работа. Това му беше целта. Много държави взеха да го въвеждат като условие за достъп до някакви обществени места, включително до работа. Окей, но там вакцинацията на населението е към 80%. България е точно обратно съотношение. Сега вероятно сте минавали през мол и сте виждали как вътре има 30 човека, които играят на гоненица. А тия, дето държат магазините, плащат найем, имат работници. Как този бизнес ще се издържа от 20% вакцинирани, които едва ли са най-платежоспособните и едва ли всичките ходят по магазини да харчат пари? Тук има едно много необмислено решение. Защо, да речем, не се приемат антителата като доказателство за преболедуване? Факт е, че един вакциниран човек може да се разболее, може и да е вирусоносител. С кого го прави по-различен от един, който е невакциниран, също може да се разболее и да е вирусоносител. И двамата могат да заразяват. Защо един е да има достъп до услуги, другия да няма? Защо един е да има достъп до работа, другия да няма? Защо не се признае те клетъчния имунитет, който всеки един специалист, който се занимава с имунология, ще ви каже, че това е нещо, до което слага чертата дали имате имунитет или нямате. Дали при атака на вируса ще произвеждате антитела. Защо не се признава? А се признава, да речем, само ваксина. Има научните доказателства, че хора, които са преболедували коронавирус, имат дълготраен имунитет. Година, година и половина след това. Знаете, че с тях рестрикциите след 6 месеца ваксина. Хора, които са с ваксина след 6 месеца, имунната им система е компрометирана и имат нужда от нова доза. Има изключително много недомислици, които можеха да го направят доста по-добре и тогава тази идея да сработи по-добре. Сега чух вашето мнение за два от секторите, в които се управлява. А преди това чух и съм чувала за отношението ви към предишни министри, които е назначил Румен Радев. Продължава ли да е безусловна подкрепата ви за Румен Радев за втори мандат? Подкрепата ни за Румен Радев за втори мандат си е подкрепа, ние не си чупиме думата. Никога до сега искам някой да излезе да каже кога Слави Трифонов и съответно партия Има такъв народ са казали нещо и след това са постъпили по друг начин. Румен Радев, като го сравним с останалите кандидат-президенти и като върнем миналото на Румен Радев, който в период на криза за обществото, каквото бяха протестите, имаше доблестта и смелостта да застане на страната на гражданите, независимо, че част от служебния му кабинет не може да има критики към него, но това си отговорност на кабинета. Те са министрите, които взимат решението. Но Румен Радев като президент в ситуация, в която трябваше да се прояви като президент, постъпи мъжки. Каква е причината ние да се оттеглим подкрепата от Румен Радев? Няма такава. Още повече сравнете го с останалите кандидати. Сега... Така. От третия опит ще има ли правителство според вас? Искрено се надявам. Искрено се надявам всички да си взели пулка. Ние нашата пулка си я взех. Каква е вашата пулка? Първо, както каза господин Трифонов, добрата, т.е. мотивацията и посоката, която ще тестваме, е смирение. Т.е. ние ще бъдем по-смирени в разговорите с останалите. Другата пука, която лично ние си извадихме, е, че нещата трябва да бъдат максимално публични, а не както бяха предния път, защото мое мнение е, че доверие не може да има човек на част от хората, които трябва да са политически партньори. Защото в миналия парламент ние с Демократична България си справи се... ние идваме, се казаха тогава. На срещи нямахме разминавания. И го има на запис. Как след всяка една среща изявленията бяха, че нямаме разминаване. След това се появи дългата ръка на ДПС и късия крак на Баба Яга и така нататък. Ако тези неща, които тогава говорихме, ги бяхме направили, ако щете писменно или заедно, като изявление, разбрали сме се 1, 2, 3, 4, 5, това според мен нямаше да се случи. Сега ще подходим в
така, само с ясни приоритети. Само нещо за предния път. Аз помня тези изявления, чувала съм ги от вас, чувала съм ги от тях. Това са неразминавания в политиките. Но нали знаете, че няма политика, която да не може да бъде компрометирана, ако човекът, който ще я изпълнява, няма нужните качества. Съгласен съм. Аз за това... имам добри енергийни намерения, не съм убедена, че мога да бъда добър енергиен. Тоест, вие за имена някога имали ли сте някакво съгласие? Сега ще обясня. Човека е важен. Също може да извадите архивите на BTV, новините, и да видите как те заявяваха, че нямат никакви претенции към имената, които ще бъдат предложени. На първия разговор с Демократична България, казал съм го и друг път, но имаше много свидетели и те бяха там, на въпроса за имена, те казаха, че нямат претенции за имена. Единственото изискване, което имат в кабинета, който евентуално ще предложим, да няма хора свързани с бившата държавна сигурност. Само това. Само това. И след това се почна, а той, а он е третия, десетия, той ми харесва, он не ми харесва. За да стигнем до репликата на господин Христо Иванов, аз трябва да одобря всеки един от кабинета и от бъдещите назначения по комисии. Кога го е казал? В парламентарната стая в деня, когато предложихме вече на президента Радев, когато отихме да вземе мандат. Така. В същия ден, два часа по-рано, в парламентарната стая Има такъв народ, той образува това изречение, бяхме 5-6 човека. Сега, ако се случи така, че мандат е в някоя друга партия, не във вашата, вие ще имате ли претенции към политиките, към хората, към едно от двете или към двете? Ако вие се разберете за политики и мандата е, да речем, от друга партия, ще имате ли претенции към имената на министрите и личностите? Мисля, че така както ще се конфигурира следващия парламент, ако все пак социолозите може да не познаят точните проценти, но вероятно ще познаят депутатите, партиите и долу-горе относителната им тежест, независимо дали една е пред друга. Ние ясно сме заявили, че с ГЕРБ и с ДПС контакти, коалиции, разговори, не. Остават останалите. Тях възприемаме като потенциални партньори, защото продължаваме да мислим, че ние имаме общи цели. Генералните ни цели са общи, независимо от различията. Оттам нататък, така конфигуриран, най-логично е това правителство да е коалиционно, за да се избегне това, което беше в предния парламент. Ако това правителство е коалиционно, ако се стигне до такива разговори, тогава съответно всяка една част от коалицията ще има определена тежест спрямо броя си депутати и съответно с министри, които ще бъдат предлагани. Ние смятаме, че то трябва да е експертно правителство. Тоест, дори да са от някоя партия, те трябва да са експерти, а не политически лица. Ще дам пример. Да речем Ива Митева, на изговоря. Ива Митева е прекрасен юрист, експерт и Министерството на правосъдието би звучало логично. Ива Митева като юрист, експерт на Министерство на културата няма да звучи логично. Или Иван Хиновски като експерт енергетика на енергетика звучи логично. Като финансов министър не звучи логично. Тоест, ние смятаме, че трябва да има експерти и това, според нас, би било формулата, в която всички ще бъдат сигурни, че ще се върши работа и съответно се следват необходимите политики. Добре, при това положение, аз правилно ли разбрах? Вие ще искате коалиционно споразумение, което да бъдат разписани отговорностите, кой какво предлага, какви ангажименти, то да бъде писмено, публично и явно. А не да бъде просто едно правителство, в което на приказки сте се разбрали, но няма нито един подписан документ. Според нас това би било най-добрия вариант. Сега знаете, че първо трябва да минете изборите, после видиме кой ски депутат е, после видиме кой с кого ще иска да говори, как изобщо ще тръгнат разговорите, кой какви претенции ще изяви, защото аз от предните два парламента, особено последния, се опарих, че едни думи казани преди изборите не значат нищо след изборите. Така че да оставим това за след това, но според нас това е най-логичното, най-честно към гражданите и ще е много по, как да кажа, морално всички да знаят какви са целите, кои са хората, които ще ги изпълняват и в какви срокове, ако щете, ще ги изпълняват. Защото във всеки един сектор има задачи, които някои са по-наболели, други са по-могат да бъдат отложени във времето. Тоест трябва да има степенуване, кое е най-важно, с какъв рок да се направи и да е ясно, че ще се направи, да е ясен какъв е ефект. Сега към финала на нашия разговор ще ви попитам за двама души, за които имахте и напрежение и вие включително се включихте в атаката. Ако Кирил Петков и Асен Василев са част от бъдещ кабинет, предложен от своята формация, коалиция, с която са регистрирани, вие ще имате ли същите, как да кажа, съмнения, които имахте към Асен Василев, когато в предния кабинет и когато
казахте, че той е откраднал интелектуална собственост. Тоест тези неща ще ги калкулирате ли в бъдеще? Или миналото си е минало? Сега, миналото, че е минало, си е минало. Политическите партии, тези, за които говорите, според мен са длъжни да се разберат. Тоест длъжни да се разберем и да направим кабинет, защото страната вече е в криза, не е както беше преди 3 месеца, когато се очакваше да има криза. Що се отнася до Кирил Петков, да речем, надявам се да имат разум да преценят, че може би не е добра идея да участва като министър, защото там имаме директна лъжа и подписана декларация с невярно съдържание, независимо от какви са му били мотивите, това е факт. Има едни морални императиви, които не е хубаво да се нарушават, но това не означава, че ние все пак, те не са само двамата цялата партия, не означава, че ние като партийни субекти не би трябвало да излъчим правителство. Но има едни морални неща, които все пак лъжата не е, дори да е с добро, в случая е осъзнато решение негово било, знаете решението на Конституционния съд, знаете, че... Би ли бил пречка за подкрепа, коалиция? Надявам се да не е пречка и се надявам да има разум от всички страни. Това не мога да го говоря в момента. Да бъде оттеглен. Това ли е разума? Според мен не би било добре да бъде предлаган по този начин с нещото, което се случи. Той може да е депутат, може да е лидер на партия, може да е всичко. Но говоря от свое име в момента. Като се стигне до разговори, не знам. Вероятно, ще се правят всякакви компромиси в името нещата да се случат. Хубаво е да не се... Все пак да се спазва някакъв етичен принцип, който не е добре да не се... да се прескача. Благодаря за този разговор. И аз ви благодаря.